Здравейте и добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Приятно гледане! Сега ще видите откриването на новата учебна година в Българско училище Свети Кирил и Методий Монреал. Защо обича да ходи на българското училище? Да танцуваме. Може да подскажеш от кога започнаха танците и кога се почна? Почнахме миналата неделя, този сезон. Всяка неделя от 4 часа за дечицата, от 5 часа начинаещи, хора и от 6 нататък напредната група. Обичам българското училище, защото учим много нови неща, които не знаем. Учим хора, учим
и историята на България. Как се казваш ти? Мишо. Да. Сега за първи път ще дойдеш? Да. Дали в кой клас си? Не знам. Правилно, той от новите, значи още не е нивото, добре. Харесва ли ти, тук ли си роден? България? Да, България и отидохме да живеем тук, като бях на 10 месеца. Охо! Значи ти тук си израснал? Да. Браво! И говориш добре на български. Поздравление на родителите. Това е много важен елемент от къщи за поддържането на българския. Добре. Чудесно. А в кой квартал ще бъдеш, знаеш ли? Да. Коденеш, Пиерфон или Южния бряг? Знаеш ли? Аз май съм в Южния бряг. Добре. Да, това е много добре, браво. Добре. Какво искаш да научиш в българското училище? Историята на България. Уау! Танцуваш ли? Не. Все още не. Добре. Хайде сега, кой друг ще каже? Хайде къде? Як те ще силничко? Как се казваш ти? Алекс. Алекс. На колко си години? 4. Защото научаваме нови интересни неща и научаваме нови хора. Тя е една от кампионите. Ходя, защото искам да науча нови неща и да се запозная с нови хора и да се забавлявам също. Добре, браво. Обичам училището, защото обичам да танцувам. Кой си ти? Казвай. Обичам училището, защото учиме. С една думичка каза всичко. Обичам да ходя в българското училище, за да уча. Ученик, ето на пораснал ученик си вече радостна и горда, мама днес ми рече. Примерът да бъдеш цялата година, да четеш, да пишеш мирничко начина, да не се надяваш другите дечица, ще ти давам всяко сутрин по мекица. Буквичките вече уча и дори да сричам знам. Затова не ми е скучно вкъщи, щом остана сам. Вземам книжката и ето, в стаята ми идват пак 7 весели джуджета, умниц ме и млад юнак. Се разнесе зов на сладкоглас певец. Дзин, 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 твоята песен, наш училищен звънец. Ти не спомняш, че измина разпусът в безгрижни дни, че е учебната година днес чрез тебе ни звъни.
След двумесечна раздяла днес ще се събереме пак, бодри, здрави и изгорели край учителя ни драг. И ще почнем с нови сили, новите уроци ни за учебната година, за честити бъднини. Учебен ден. Отново за учебната година разкри училището днес врати. Звъни звънец из цялата родина, в села и градове навред канти. И ние хилядите ученици към този звън летим като орак, с бодрите си весели редици изпълваме училището пак. От лятото ние носим на събрани лъчи и сол от морските води, свеж лъх от сенчестите ни Балкани и много радост в своите гърди. Изпълнен с този екот многогласен, от септемврийско слънце озарен, начало на живота ни прекрасен, как радостен си пръв учебен ден.
Благодарим ви, че бяхте с нас. Бъдете здрави и обичани и до следващата събота. Няма да търпим подготовката на това да бъдат изпратени български момчета да се сражават в един чужд конфликт. Скъпи сънародници, братя и сестри, днес, сега, в този момент ние можем да изберем предатели ли да решават съдбините ни или ние, българите. Простичък е ходът да съберем подписите за референдума, който ни отваря вратите към пряк контрол върху всички важни решения в държавата. Този референдум е единствен по рода си. Случи ли се, ще можем сами да определяме следното. Да уважим ли Истанбулската конвенция? Да се подчиняваме ли на наложени отвън пандемични мерки? Да се търгува ли със здравето ни? Да се отнемат ли лесно деца от българските семейства? Да се изтрива ли историята ни? Да се промиват ли мозъците на децата ни с модерни течения? Да се закриват ли българските топлоелектрически централи? Да се строи ли втора атомна електроцентрала? Да се пропива ли земята на Добруджа? Да запазим ли парите ни в брой? Как да се използват субсидиите? Да има ли граждански контрол върху обществените поръчки? Да имат ли имунитет депутатите? Да могат ли граждани да сезират Конституционния съд? Да членуваме ли в Световната здравна организация, Европейския съюз, НАТО и други партньорски структури? Да остава ли българското злато тук, като служи за лечение на нашите деца, за прилични старини на нашите родители, за повишаване качеството на живот на всеки български гражданин, вместо да препълва и без това пълните джобове на мега богаташи в България и в чужбина? Това е референдумът на референдумите. Той предава контрола върху държавата в ръцете на народа. Всеки час, всяка минута, която му отделите, определят бъдещето на България. Ние сме на ход. Инициативата е в сайта на народна мрежа народна.me. Големите медии дума не издумват за този референдум. Такова заглушаване правят за първи път. Защото за пръв път референдум поставя въпроси, които променят правилата на играта из основи. За пръв път референдум дава истинска власт на хората. За някои това е страшно. За нас е спасение. Помогнете да се случи. Съберете подписи, като разпечатате бланки от сайта народна.me. Говорете, обяснявайте, привлечете хора да събират подписи. Вие и аз сме медията. Глас народен. Глас Божий. Vanessa и Божидар.
истински, обичам ме и